Можем, чува се от нашите момчета. Можем, със сигурност могат. В тайбрека нещата са много къси, играе си до 15-та точка, така че една-две ситуации решават изхода на целия матч. Една такава ситуация не успяхме да оползотвориме. Добре изградена блокада, топката падна в зона 6 и не успяхме да я върнем в игра. Трябва внимание сега за този сервис. И директна точка. Подволоми се Валю Братоев, дали топката е в полето или в аут. Топката се плъзна по неговите ръце. И нова точка. Повеждат поляците с една точка. Браво на Валю. Браво на Валю. Реваншира се. Срещу двойна блокада вкара топката между ръцете на блокировачите и мрежата. 6 на 6. Нищо не е изтървано. Въобще не трябва да си помисля дори нашите момчета да свалят главите долу и така. Нека сега Жани има малко повече късмет. Отново Тошко Алексиев е застанал на петия метър. Аз нямам обяснение за тази игра. Може би навик от страна на нашия капитан, но поляците до сега търсят пръстите на нашата блокада и топката фърчи високо. Една топка трябва да върнем, което ще ни даде добър аванс. Браво на Жани! Къса беше топката. Може би Георги Братоев сега усети, че малко къса подаде тази топка към Жани Желязков, но право на Жани атакува. Ето тук се вижда много добре колко навътре топката. По острия диагонал Жани Желязков с среден премерен удар. Отлично отиграване. Валю Братоев сега. Не успява да влезе нашия сервис, за разлика от този на Полша. При резултат 8 на 7, поляците превъртат. Нищо още не е решено в този матч, така че много е важно да запазят концентрация до самия край нашите момчета. Кенджерски. Браво на Божилов. Втори шанс за Алексиев. Този път обаче... Този път не успя да преодолее полската блокада. Въпреки, че беше много бърза топката към Тошко Алексиев, успя да се придвижи полския център. Именно там се опита да вкара топката Тошко Алексиев. Ето тук се вижда много добре сега. Тайм-аут, втори тайм-аут за Ники Желязков. Точно това трябва да прави Ники, да спре веднага този подем в полски отбор. Да го чуеме. Каза Ники Желязков, забравяме всичко. И гледаме напред. Топка за топка играеме. Това и трябва да се прави. Още има време да се качим на влака и да обърнем развоя на събитията в този тайбрек. Има, разбира се, само две точки предината за поляците. До тук късмета беше на техна страна, но да видим за кого ще бъде в края на този тайбрек. Отлична игра с първия човек на Георги Братоев. Никакъв шанс за полската защита. 8 на 9 е резултата. Остави в игра номер 16. Жехник, да. Полският треньор. Добър сервис, но отново в либерото. И всичко, което отиде в либерото, се посрещна. Много трудно е, разбира се, да се насочва сервиса, когато се изпълнява с такава сила.
но за сега разликата идва именно от там. По-добър сервис за поляците и по-добро посрещане на нашия силов сервис. Браво на Жани! На Жани, браво на Жани, браво и на Георги Братоев. Продължаваме. Трябва да изравним резултата. Оттам ще се, така ще почувства психологически натиск. Поляците с една точка. Ето това е възможно сега. Браво на Божилов. Браво на Тодор. Тази точка трябва да е за България. Точно така. Това е специалитет на Тошко Алексиев. Да натисне топката в противниковата блокада. Успя да надхитри полския състезател срещу себе си. Тошко, виждаме. Трябва да се благодарим, че не му беше свирена носена топка тук, защото доста поднесе топката Тошко, но важното е, ето това трябваше да стане, да изравним резултата. Това принуждава веднага полският треньор Анджей Ковал да вземе прекъсване първи за Полша. Има още един тайм-аут поляка. Може да го вземе при следващата наша точка. Нямаме нищо против. Да заповяда. След тази, да. И така, първият полуфинал от волейболната програма при мъжете в Баку се свежда до това, кой ще направи първи 5 точки, с 2 точки разлика, разбира се. След 2 часа и 15 минути игра, след 2 спечелени гейма от всеки от двата тима, започваме от начало. 5 точки. Блиц плейоф. Ало, топката е вътре! Топката е в полето. Браво! Браво за добрия сервис на Георги, който не позволи на полския разпитал да играе с първия човек. И отлична блокада на нашия капитан. Виждаме сега в момента разтвори ръцете си Тошко. И късмета, разбира се, беше за нас, защото топката тупна много близко до линията в полето на поляците. Отлично, взимаме предина. Сега още една грешница на поляците. Още една възможност. Зона 4, тройна блокада. Нова възможност сега. Къде ще бъде атаката към Тошко Алексиев? Блокаут! Блокаут! Браво! Браво на нашите момчета! Браво на Божилов, който със сетни усилия с отскок спаси тази топка, която отскочи от блокада, нашата тройна блокада. 12 на 10. Втори тайм-аут за поляците. Именно сега се опитва полският треньор да успокои своите състезатели, но трудно ще го направи след начина, по който нашите момчета постигнаха две последователни точки и повеждаме в резултата с 12 на 10. Ето това настроение трябваше да го има в предишния гейм и съм сигурен, че щяхме да сме приключили мача. Момчетата щяха да си правят селфита от съблекалнята. Ето това настроение. Поляците останаха в предишния гейм без гласни струни от викане, изкачане, от демонстриране на енергия. Ето тези физиономии искаме да виждаме в момчетата в червено в момента. Това, колега, е много вярно, но по-важното е, че водиме сега с 2 точки в тайбрека. Трябва да изпълни отново сервис в човека, който е първа линия, Георги Братоев. И оттам трябва да имаме внимание и за първото темпо. Смяна прави полският треньор. Връща се Конярски в игра. Опитен състезател на мястото на Ромас. На него ще бъде дигнато. Трябва да бъдем сигурни сега, че топката ще бъде подадена към него в зона 2. Нямаме нищо против. Той не е добре загрял. Опитен състезател е, но много е важно сервиза да отиде в човека, който е на зона 4 сега. Либерото няма първо темпо. Зона 4. Отлична блокада. Блокаут. Блокаут. Добре отиграна от полският състезател. Тази топка на място беше поставил ръцете си Жани Желясков. Много силен сервис. Има 16-ти номер Жехник. Направени до сега две директни точки при предишните си изпълнения на сервис. Трябва да бъдем много внимателни. И отлично! Отлично на полския състезател. Директен подарък за нашия отбор. 13 на 11. Няма право на повече тайм-аути. Полският треньор. Уговарят се сега нашите състезатели какво да правят. Най-вероятно за готовност на Тошко Алексиев. За пайп. За пайп, да. Трябва да стои назад Тошко Алексиев сега. Назад трябва да стои. Там се играе тази топка! Не. Късмета не беше с нас. Малко рано скочи
Венци. Рагин тука, топката се смъкна с него. Късмет, късмет за поляците. Но нищо страшно. Трябва да отиграеме сега веднага. Ще пуснали сервиза си сега. Ромац. Да видиме. Може и в мрежата да го удари. Нямаме нищо против. Хо-хо! Стискам ти ръката, съгласих се веднага. Нямаме нищо против. И това е матч поинт за нашия отбор при 14 на 12. Трябва да запазим хладнокръвие и концентрация преди всичко. Смяна в нашия отбор. Добре Димитров трябва Добре да е това. Димитров влиза, въпреки че лично аз, ако бях треньор, щях да оставя Рагин. Рагин да. Има добър сервис, много добър сервис от 5 към 5, но това е предпочитание на нашия треньор. Негово е правото да прецени по какъв начин сега да постигнем тази 15-та точка. Сега всички стискаме палци, поемаме дъх и очакваме победа на България. Добър сервис. Блокаут. Блокаут отиграва успешно, както и в предишния път Шалпук. Отново с блокаут. Добра блокада имаше изградена срещу него, но прояви майсторство полския състезател сега. Трябва да се събереме към зона 5. Сега неговия сервис е от 6 към зона 5. Смяна. Косо влиза на мрежата за блокада. Изкарва, да, изкарва своя разпределител. Полския треньор вкарва Косо, който е 205. Опитва се да засили блокадата. Мисля, че могат и поляци да изпещат. Може един аут да изкара сега. Да. Ще трябва ние да спечелим този матч. Втори шанс. Валю Братан! Точка! България на финал! Браво за нашите момчета! Браво на Валю Братан! Браво български момчета! Отлично! Отиграна топка! Жани Желязков докосна топката в блокадата и след това без да се дволоми с максимална сила. Валю Братан слага точка на този матч. Побеждаваме Полша 3 на 2 в един изключително оспорен матч и ще се бориме за златните медали на волейболния турнир в Баку 2020.